покажа как да си направим реглаж на предницата в домашни условия. Това, което съм направил, фиксирал съм си едно колче отзад и отпред използвам барбекюто. Опънал съм едно въже по средата. И каква е идеята? Идеята е, като опънем въжето, ето тук, аз използвам шублер в момента, вие може да използвате каквото имате. Може линейка, може рулетка, ама с шублера мисля, че е най-добре. От джантата до въжето, ето. Отпред същата работа е равно. И принасяме същото нещо върху предните джанти. Използваме сосето на задните, за да центруваме предните. Сега случая отпред. Бяга доста. Вътрешния край трябва да излезе навън. За целта ще се развиеме там вътре ето и почваме да въртим, докато стигнем до желания резултат. Тъй, накрая какво се получи? Ето тук слагам шублерчето. Това е задната страна на колата. Докосваме. Слагам шублерчето. Докосваме въженцето. Местим се да видим отпред. По същия начин трябва да бъде равно от двата края. Така, ето тук докосваме въженцето. От тази страна. И от тази страна докосваме въженцето. Стягаме контрагайката отдолу и сме готови от тази страна. И минаваме от другата.